Здравейте хора, аз съм Симо от Team Bros и днес ще играя Super Smash Mobs. Да, това е една много интересна игричка в Mineplex, естествено, любимия ми сървър. Ще има още поредици, не знам да и кога едва ли, но ще има поредица на Skywars, също и на, може, Party Games. Чайте, то са. Малко трябва да го направим. Давай. А, така. Първи кил, ето го, другият. Вау, петима сме, явно някакъв вип е влязал. Това е малко по-тъпо, защото сега е малко по-трудно. Идете малко, защото сега ще е малко по-трудно да спечелим, но аз няма лошо и да се опитам. Ела ми тук е... То се е поздравичък. Но отново ще го биеме. Нищо особено. Метаме една граната. Да, с това мятам уидър главя. А с това правя още един уидър, до който мога да се портвам ако пада. Сега ще разберете. Не е много трудно. Не е мраза овца. Някой... Блейза. Блейза ми е най-противният кит, това е брат. Омага. Блейза ми е най-противният кит, поне, защото е много силен и само пали. След това... Не ми харесва, поне аз бих искал да игра с него, но като игра срещу Блейз въобще не ми харесва. О, не. Тихо, Блейз. Опа, бомбата. Ето затова не ми харесва този Блейз. Ето хора, показах ви защо. Рип in peace. Имаме надежди за победа. Ако се кашираме хубаво. Така малко. Един взрив ще помогне. Предполагам. Мисля, че Блейза е Сайн 3, макар че се надявам наистина той да не е Сайн 3. Но той мисля, че беше, защото овцата как ме уби изпиша Киксик 3. Така. Малко по-кротко. Надявам се Блейза да умре. Овцата е хубав кит, поне на мен ми харесва. Най-силните китове според мен са Skeletal Horse, Блейз. Уидър скелетъна ми харесва. Има хубави китове. Хвърлих му една бомба. Уидър скул. О, не. Не. Това видяхте го. Не! Какво направих? Хора рипнат. Ще има някъде 3 игрички сигурно, да. Добре. Макар че аз съм за овцата тук да спечели тази битка, предпочитам пред Блейза, защото Блейза не мога да победа. Бум! Няма се получи Блейз. Не. Добре ще се получи. Защо? Аз се телепортнах до Уидър скелетъна. Брат, няма. Аз няма игра повече. Блейза я печели тапанарчето. Аре бе, зареждай се. Какво ме целиш? Тъпа овца. Хуй! Хебън буч! Давай. Така, да, мисвай го още, мисни го още един път. Това вече е гадно. Не. Опа, така, бомба. Бомба. Тук ще гръмне.
Блейза, той идва. Рип, пис просто, хора. Няма какво да ви кажа. Убиме. Нищо, втори. И да. Сега ще се върна с втората игра. И да, хора, ето ни с втората игра. Този път ще играем с Squid. То Блейз е до нас. Направо. Squid-а сега ще видите какво прави малко така. Той повече може да се изважда от по-гадни моменти. Добре, зомбито ясно е, че ще ме цели. Тапо рупси. Това правя с брадвата, хвърлям мастило, не. Илахуй. Така. Видяхте какво правя с меча, единствено с лопатата правя фишфлъри, което е най-силната ми магийка. Никой не оцелих. То ще е с такова. Mineplex в момента е с нов хъб, само ще ви кажа. Mineplex за премиум акаунт, ако не знаете. Да, той е с нов хъб. И отначало днес бяха бъгнати игрите, но сега са вече оправени и... Тоест в Super Smash Mobs не можеше дабл джъмпа и магийките да се правят, но сега са го оправили и затова снимам. Този Блейз, аз ще остана малко. Сейнт този Блейз, но да, съм в същото лоби, но просто има и няколко други човека. Отново са петима, което е много тъпо. Сега може да му направим сники-бики. Оу, нещо май избърза. Убих го. Май си използвах меча, защото бях свикнал да хвърлям уидър глави. Доста често игра с уидър скелетън, защото ми е един от любимите китове, но... Искам да ми харесва. Това беше първият ми кит, между другото, който си бях купил в Super Smash Mobs. Squid и си да, доста хубав кит, все пак е ефтин. С 3000 или колкото си струваше. О, не. Не. Къде отиде, бе? Аз го убих. What? Аз съм го бутнал. Или... Да, омега. Добре съм с най-много кръв, така най-много животи. О, Блейза е там. Не. Не ме гледай, Блейз. Моля ти се. За мое добро, не за твое, а за мое. Мисля пак да се каширам на по-добро място. Блейз. Така. Хора, малко ще играем чакалско. Отново на същото място. Хубаво местенце. Фишфлорито. О, Айрон Голем. Мога да отиде да му сцепа тиквата. Но няма, защото имам доста животи и ще гледам да ги запазя. Ето го. Влезе сега. One tap. О, Блейза ще се бие с Айрон Голем. Айрон Голема е фрикит, между другото, така че... Пък и не би го избрал. Има няколко неща, които прави. Това беше снайпа. Хора, тук малко става напечено. О, Айрон Голем умря. Извинете, ако чуете шума от трамвай, но просто минава трамвай. Добре, спирам да го гоня този, защото си само ще бяга. Оцелих го, но нищо не направих. О, хора, надявам се да го спечеля. Това е доста близо съм вече до победата. И някой килбустър. О, не. Така, ако ще играем, ще килне тебе. Златката, черната златка.
Добре, след малко ще си видя стима. Само момент. Имам и зомбито, но не е много хубав кит. Давай, ела ми зомби. О, той е последния! Аре, бе. Воу, нуб! Нуб! What are you doing, noob? Зомбито малко си отдъхва. И ще го намерим сега. Ще му обърнем главата. Сега ще го ремонтираме. Ето го нашето зомби. Ела тук. За какво си използвах фишфорето? О, бихме! Хора, втората игра е спечелена. Това е много добре. И се върнем с... И да, хора, ето ни с следващата игра. Този път ще играем с зомби, да ви покажа то какво прави. Макар че вие май видяхте в миналия рунд, който се бих с едно зомби. Сега задържам лъка и пуска по-силна стрела. Макар че едва ли ще снайпна някой. Ако бях снайпнал тук, хора, направо се хайпвам. Oh, what a snipe! Whoa, what a snipe! What? What? Аз съм го убил! Хора, видяхте? Това беше доста интересно. Wow. Chicken. Wow, what a shot! Хора, направо виждате. О, не. Крипърчо. Крипърчо. Без така. Тя няма мина тук. Махи се от тук, махи се, бе. Това ти плехарчето. Не, рип. Фак. Нищо, хора, обаче какви снайпа направи 2 кила още в началото. Като не е зле. Оу. Ти отново ли ще се заяждаш, бе? Ела ми тука, бе. Само ми се правиш на добър и отново умирам. Защото бустър реалити да без няма що. Какво? Ето това се вика да си тапак. Какво направих, що го използвах? Писна ми от този крипър. И кокошките е много якит. Кокошка. О, мага, ударих се отзад. Това май бордер. Ма не знам. Много назад отидох. Една игра първи, втори и трети. Рип. Хора, това беше явно за този епизод, като гледам. Да, хора, това ще е за епизода. Аз бях Симо и чао.